И какво става, хора? Сме Хард и днес ще играем на private сервер на Clash Royale. Така. Лично мен това private сервер много ме скефи. Исках да направя клип за него. Ще оставя долу в описанието името му, но няма да е буквално линк. Така, това е private сервера. Тук имате всичките карти, буквално всичките, даже и новите. Nightwitch, той е новия, как се казваше този? Мега... Вау. Така, това е моят дек. Това е моят дек в private сервер, исках да си направя дек с палки. Така, да отворим честите. И другия, така, 6 джейма, 75 мегаминиана, 69 арчера, 49 помпички и 65 екзекутора. Тук може да играте класик чаленджи. Те да отворим. Така започваме с това. Аз бих избрал Ice Speed. Така, към другата. Трите морски таки със сигурност. Arrows. Fireball. И тези карти ще бъдат... Опа, без да... Fuck you, без да исках избрахнете, че другата не знаех кога е. Тъй. Сега да направим един дек. Аз бях ходил и си направил един хубав дек. Мисъл. Голем дек беше. Бях по... Дълъг. Не, Найт не беше. Нямаше Найт. Имаше Мега Миньон. Къде беше лето? Тук. Къде беше другото? Имах също... О, човек, този дек ми беше преди 5 минути, бях се го сложил и не изсипал на карта. И... арчери. Къде са арчерите? И това е дека 3,6, много е добър. Според мене. Така, да направим един батъл. Гадното е, че като го три краните, то тремкамп или къпци. Да, тремкампа. Ви дава само една коронка. Тук пускам принцеса. Допреди беше... До вчера, май, да. Вчера, ако не се лъжа, до вчера този private сервер, този имаше точно същия дек, какъвто сега, например, аз ползвам. Аз си направя някакъв дек и той същия като моят дек има. Това беше кибертъпото, но сега са го променили. Което е доста яко. Може да си тестваш деко. Така сега екзекутора се цепи. Вау. Това сигурно ми се става. Нямам скорост. Шит. Ага да тестваме един дълъг. Шит. Бойлер. Давай, давай, мой приятелю, давай, оцели го. Не, то ще ми вземе кота, то ще ми вземе. Шефе, стига. То смазя, сега ще изчакам за голем. Аре, то се учи да сцепим, аз като му пусна голема с една принцеска, ще види той сега. Шит. Бързо, защита. Види големакис. Зареждай, пускам те бързо. Да, точно принцеската дойде при тебе. Шит, нига. Атака. Давай, голем. Топък на тръпи един Royal Giant. И нига.
Electrify. Трен кампа не е като някакъв супер голямия морд. Добър се. А гледай. То полза не е. Махай събира. Тук тръпи ми е нямчери. Много обичам е така казвам. Тук тръпи ми е нямчери. И аз за кой пуснах изкушенага. Вау! Вижте голема на колко животи става. Това е шоу, добре. Да отворим на честовете. 5 джейма. 53 мортера. 53 инферно. И 7 бейби драгона. Окей. Да ви кажа едно доста яко нещо, като сте на този сервер. Идвате тука и аз съм на една победа. Гледайте се. Идвате тук, натискате това, натискате хиш, така, окей. Вече сте на 2 победи. И така. Аз днеска го разбрах. Така. Да отворим тези честове. Балон. Торнедо. Бом. Giant. И какви ще са двете легендарни? Спарки, майнер. Аз избирам майнер. Окей. Гледайте се. Идвам тук и съм на 9 коронки. Натискам пак всичко след това yes. С една коронка повече. И вижте винаги като направите битка, виж колко голти, колко голти имате. А сега като отворя този чест. Сега ще видите. Защо толкова малко карти е. И вижте сега колко голти имам. Бум. И коя легендарки? Грейвярд избирам аз. Така. И като за последно в този клип ще отворим трите честа. Първо Giant чест. Много странен Giant чест. Има ужасно така. 24 барбери, 78 хила, 53 елит барберани, 53 фърнеса, 27 мускатера. Още има легендарна. 60 помпички. Каква ще е легендарната? Каква ще е? Nightwitch. Вижте се, падна ми се легендарна. Но от този чест съм сигурен, че няма да ми се. 77 бомбера, 58 Knight, 14 Cannon Card, 65 Inferno Tower, 36 бомб, Tombstone, 11 Valkyrie, 72 хила и каква ще е легендарката? Nightwitch или Graveyard искам да е. Че правя смутно. Мисля, Ice да не е толкова смутно, но аз съм го ползвал в някои битки. 78, 16 кила, 8 Baby Dragon, 83, чакай, това забрах как скъм, 76 Еликсир колектора и легендарната е... Залагам на Lumberjack. Спарки. Окей. Това ще мисля... сега ще бъде. И пак съм аз хора. Гледайте се. Легендарката ще е... И легендарната е... Принцес! Това ще бъде от края на клипа. Това ще бъде целият клип. Чао!